Бум в биопроизводството у нас. Два пъти се увеличил броят на фермерите, преработвателите в сектора. Това отчетоха от Министерството на земеделието и храните по време на форум за производство и маркетинг на български органични продукти. Представители на ведомството заявиха, че продължават да водят политика за стимулиране на биологичното земеделие. Данните за миналата година сочат, че над 6100 са регистрираните биопроизводители в системата за контрол на Земеделското министерство. У нас 2,4% от нивите са обработвани по биологичен начин. Увеличава се производството на биопродукция. Растениевъдната продукция за последните 3 години е нараснала 3 пъти. Имаме увеличение във видовото разнообразие, както на биологично отглежданите земеделски култури, така и във видовото разнообразие на животните. Животните, отглеждани по биологичен начин, се увеличават, като в някои групи бележат ръст от 1,5% до 3%. Най-силно е застъпено биологичното пчеларство, 24% от пчелните семейства, отглеждани в страната, са биологични. Нараства и продукцията от крава и овче мляко с около 4 пъти за година, допълниха от агроведомството. Ръстът на биопроизводителите се дължи основно на подпомагането. На форума присъства и търговският съветник в австрийското посолство у нас Улрике Штрака. Тя посочи, че в Австрия 1/5 от земеделските площи се обработват по биологичен начин. Австрия в биопродукция има голям опит. Има причина в това, че Австрия е туристическа дестинация и че околна среда, че околната среда имат значение за нас. Основен проблем за фермерите е ниският добив. По-слабата реколта обаче се компенсира до някъде от по-високата цена на крайния продукт. Ограничената употреба на препарати за растителна защита и торове, с които може да се работи, също скъпява продукцията. Липсата на биохрани в магазинната мрежа пък от своя страна е пречка пред потреблението.